Евроизборите, евровота е по-важен от националния. Това каза Ивайло Калфин преди малко. Така ли е наистина? Имате ли това усещане? Аз мисля, че и двата вота, и евровота, и парламентарния вот са важни. Особено за ситуацията, която в момента се намира България. Mm-hmm. На фона на световна икономическа криза, на спрените еврофондове, на последните данни от доклада на Европейска комисия, на департамента на САЩ, смятам, че в България нещата трябва да се променят. Да се променят в положителна посока, така каквато идеята на политическа партия ГЕРБ. Като за мен интересното е, че господин Калфин си противоречи, казвайки, че левицата иска висока избирателна активност. Защо тогава не отговори в прав текст на въпроса какъв процент или какви средства са отделени за кампанията за евроизбори, за кампанията за парламентарни избори, това да накара хората да гласуват. Да. Други мнения. Може би това е за значимостта на националния коментар е насочен към мен като представител на левицата и част от листата на БСП. Сега, аз не искам да звучим тук като нашите възрастни колеги, вече политици с 10-15 годишен опит. Дайте си говорим нещо по-младежко. Дайте си говорим за това, защо ние младежите трябва да участваме в тези избори. Ето вчера започна нашата кампания Презареждане, която има за цел да покаже, че в БСП наистина има млади хора, наистина има хора с свежи идеи, целеустремени. Екипа на Ферари сте облечени, има ви в вестниците днес. Наистина свежо, да. Да, без емблемата на Ферари, но иначе. Разбрах, че все пак логистична подкрепа от Ферари ще да има. Не. Няма ли? Няма ли. Значи, може би не е вярна информация. Аз съм съгласен с колегата, че трябва да мислим като младежи, въпреки че понятието младежи в различните политически партии така е много, много широко. Поне в политическа партия ГЕРБ младежите са от 18 до 31 години и това разбирам аз като младежи. Идеята наистина е да има кампания. Ние сме 4 години. Отгоре. Отгоре, да. Не, обикновено на участието така малко. Добре, тук сигурно ще намерите консенсус, възрастов, нали около това. Не, въпросът е, че може би трябва да си говорим кои са приоритетите на България в следващия Европарламент. Вот не е поколенчески, нали? Не са млади срещу стари. Разбира се. Ситуацията е такава, че... добре, тази седмица случиха важни неща. Решението на Конституционния съд, който отмени тази въведена изборна бариера за коалиции. Скандали имаше около регистрациите в ЦИК, СДС на Пламен Юруков. Какво се започнаха вече, станаха ясни листите за евровота, какво се промени в ситуацията и как виждате началото на кампанията? Кой печели от тези промени? Да. Първото нещо, което нас лично ме очуди, беше по едно и също време почти излязаха решенията на Върховния административен съд относно отмяната на регистрацията на СДС на Пламен Юруков, ако може така да се каже. Другото, което беше, че се махна само 8%-ата бариера, а мажоритарният вот остана. Въпреки че господин Волен Сидоров беше един от инициаторите, от депутатите, които внесаха подписката и срещу 8%-ата бариера, и срещу мажоритарния вот. Това е решение на Конституционния съд. Да, това си е решение, но беше показано... Кой печели от тази ситуация? Кой губи? Какво се променя? 6 на 6 бяха гласовете срещу мажоритарния вот, а за това имаше само едно особено мнение. Колкото и да е... Какъв извод правите от това? Какво, в смисъл, какво, еми, може би това е била някаква политическа поръчка. Поръчка върху, да, т.е. въздействие върху съда. Абсолютно. Така ли се? Въздействие ли се върху политически, върху съдебната власт в България? На фона на това... Нека да чуем и вашата колежка, да? Наредното в цялата ситуация Марина беше, да, че всичко това се прави в последния момент. Фактически в решението на Конституционния съд е споменато, че поради фактора време не може да се направи адекватно решение, затова гласовете бяха разделени по-равно, нямаше мнозинство. Тоест имало е натиск върху съда. Тоест не е редно такива големи промени в изборното законодателство да се правят в последния момент. Поне добрата новина е, че отпадна 8%-та бариера, което е важно за плурализма. Все пак България няма интерес в парламента да попаднат 3 или 4 политически партии, трябва да има по-голяма представителност. Използвали съдебната власт от политиците в България? Има ли сценарии с... Конституционния съд. Аз преди всичко не бих си позволил да коментирам по някакъв начин негативно или положително решението на Конституционния съд. Знаете, че ние имахме предложение за 58 мажоритарни кандидати. Това беше на един доста предварителен етап. Така, в случая това не се възприе и се очертаха 31 мажоритарни кандидати. Не ми се струва по-скоро, че останалите политически сили имат дефицит на лица, на личност. Бих си позволил. Нека да завърши. Добре, просто искам реплика. Направите реплика, да. Дефицит на лица, на личности.
Дефицит на лица. Така ли? Не, тук идеята е съвсем различна и може би е време управляващите и в случая представител на БСП да си признаят така, че изборно законодателство гласувано в последния момент, проблемите с регистрацията на СДС, падането на бариерата, регистрацията на СДС е вътрешен проблем. Добре, добре. Слушайте, за да ви обясня. Всичко това е проблем на управляващите. Гласувания закон един месец преди изборите не е домислен така както трябва. Първо, аз не мога да разбера, на база на данните от 2001 година се определят мандатните места и 31 мажоритарни кандидати. За вас, господин Паргов, нормално ли е един мажоритарен кандидат да влезе с 15 000 гласа от област Кюстендил и от област Видин и следващия момент да е необходимо в област София да вземете 200 000 гласа? Не сте ли съгласен с мен, че това е така една вратичка, в която вие се опитвате да вкарате максимален брой ваши кандидат депутати в парламента и по този начин да направите една... Аз ви предложих да излезем от тезите на вашия лидер Бойко Борисов. Добре, правилата са ясни. Тези, тези, защото той винаги търси отрицателно. Винаги търси, че някакво е прецакан. Относно. Така и в общината. Аз съм и общински съветник от БСП. Не. За всяко едно нещо господин Борисов търси как да се измъкне, търси върху кого да стовари. Не, добре. Напротив. Така че правилата са ясни. Правилата са ясни. Ще ви помоля буквално с по едно-две изречения. Каква кампания очаквате при тези правила, които сега коментирахме, дали са така в последния, т.е. ясно кога са приети. Имаше санкции от съда за някои от тях, Конституционния съд имам предвид. Каква кампания очаквате? Да. Кампанията на Синята коалиция ще бъде открита на 16-ти утре в зала 1 на НДК от 18.30. Всички са поканени. Нашия кандидат, нашия водач на евролистата е Надежда Михайлова. Каза, че ще, освен за това да насърчи избирателната активност, общо взето ще го направи това не само с голи приказки, хайде гласувайте, важно е, а с точни, ясни послания, какво конкретно може да бъде направено за по-доброто представяне и по-добрия имидж на България. Кампанията? Да, кажете. Добре, кампанията на политическа партия Атака стартира на 17 май в Батак, където преди 2 години приключихме нашата кампания за евровота. Позитивна или каква ще бъде? Значи, нашето мото отново е не на Турция в Европейския съюз. Ние залагаме на това, просто ние държим на християнски ценности, държим на националните интереси, държим на добруването на българина. Ще заложим отново на нашите евродепутати, които в момента не представляват в Европейския парламент, както и на изключително нови и млади лица. Ще видите, че листата на партия Атака ще бъде с най-младите личности. Другото, което мога да спомена, все пак залагаме на тези, защото те са си доказали работата в Европейския парламент. Защото за разлика от представителите на ГЕРБ, които в 85% от случаите има статистика, гласуват заедно с представителите на ДПС и БСП, нашите не са така. Показателно за работата беше и това, че Европейската комисия да следва сега затварянето на яйца. Да. Предлагам ви и след това. Заповядайте. Защо? Нали искате да завършите? Разберете се, защото аз взема думата и ще завърша аз. Нашата кампания ще бъде открита на 17 май във Велико Търново. Тя ще бъде изключително позитивна. Очакваме така, че кампанията ще се води по-скоро на върху национални и вътрешни политически проблеми, а не върху европейските проблеми, за съжаление, тъй като, както видяхме и днес, младежките представители на опозицията са въоръжени с аргументи, които не кореспондират с европейския вод. Тоест вътрешната политика измества европейските теми. Да. Вашата кампания така ли ще бъде ли позитивна, ще бъде ли доминирана от нашите теми? Е била позитивна. При нея доминира позитивизма, така смея да го твърда, като тя ще бъде насочена на фона на това какво е свършила политическа партия ГЕРБ в управлението, защото ние имаме много успешно управление в много общини в България. Мотото на кампанията ни е да докажем, че България може. Тя стартира в неделя в Пловдив. Добре, позитивна кампания, защото така от всички страни се чува, ферплей. Остава да видим дали така ще бъде наистина до края и електората е груба дума. Разбира се, хората, които ще участват в вота, да преценят кой бил най-убедителен в своите послания. Благодаря ви за това участие. Останете с предаването.